Какво да разкажа сега? Смешка ли или тъжка? Дай смешка, после тъжка и после нещо да се пием, да ни е приятно, да ни е забавно. Добре, имам една такава смешна история. Значи, това става, сега може би ще ви е интересно, защото нали, това е в някакси в кухнята на това, с което се занимаваме. Аз съм някъде втори или трети курс студент, много гъвно къмпи, това ще е благодаря. Искаш и другия микрофон да трябва? Не, те са ми същи. И съм втори, така е по-добре, нали? Да, и съм втори, трети курс студент и съм супер надъхан, че ще ставам мега актьор. И отивам и случайно получавам, значи първият филм, който снимах американски, беше Пехотинци. Той е с бюджет $7 и се снима за примерно 4 седмици, даже 3. Пехотинци, аз играя Изнасилвач 2. Така наречения Рейпист 2. Рейпист 2 има следната задача, ние сме в една кошара, където Рейпист 1 изнасилва героинята на Йоанна Буковска. Аз я държа, докато той я изнасилва. Тя плаче, дере се, аз седа така с една шапчица Рейпист 2, аз съм нещо чеченец, некви там такива. А тя не е изнасилвана героиня по принцип? Не. Йоанна Буковска? Тя я обича. Деца, така е. Ние много я харесваме, просто попитах дали това е първият филм, който... Да, добре, окей. Не знам това за кой път е на нея. Аз на мен не е за първи път. Рейпист 2. За първи път съм Рейпист 2. Изнасилвач 2 седи, главният герой скача отгоре и ме заколва. Нали, аз така седа, а он пък го убиват, той въобще не разбира, нали? Той умира славно. И така, това е първият филм, в който сниме, там ме заколват, аз получавам баснословния хонорар от примерно 2. Не, нали, смисъл, цифрите са подменени, но са в този порядък. И на другия ден аз свършвам снимки, това е, значи втори курс трябва да било. Значи аз свършвам снимки на Рейпист 2 и ми звъни кастинг директорката от компанията и казва, заповядай на кастинг за един друг филм. И аз съм такъв, олен, аз ги превзех. Аз просто ги разцепвам. И съм такъв, още два филма тук с нашите хора, после Лондон, после Холивуд. Нали, тук до четвърти курс аз съм го виждал. И отварям си мейла да видя какво има да се нали, за кастинг текста. Значи филма е Въздушен шериф. За 8 евро. Снима се 9 дена. Не, снимаш се цял лято. Нали, от тия бруталните екшени. Историята е следната. Един самолет излита, там вътре, докато лети го отвличат едни араби и въздушният шериф ги натепва. Цялото действие се развива във въздуха. Чакай, че този телефон постоянно нещо. Действието се развива във въздуха. Кастинга е за една от 4 или 5 роли на арабски терористи. И те са примерно Махмуд, Билал, Джалил, Мохамед и така. Като първия примерно им е шеф и той има 15 на дена снимки. Това е жестоко захлебване в моите ангона. А последния има много по-малко. Нали така са подредени се възходящо. И аз съм си повярвал жестоко след изнасилвачка. Абе, може ли вода, бе? Може! Съда! Ма не пресъхва ли това? Ето съда. И съм се надъхал, научавам си текста на арабските терористи и влизам там на кастинга. И режисьора, той е някакъв режисьор, нали се, той е за 8 евро филм, значи той струва 14 стотинки този режисьор. Някакъв мега. Ако сега се окаже някога в залата, примерно режисьора е тук, ще е някакъв... И няма да ме взема повече да снимам. Аз много обичам снимам да снимам. Не искам нищо да излезе нещо тук. Не, това е просто смешка. И
Не изкарват се пари. Не е така. Докъде стигнах? Да, и влизам при режисьора, той си пуши една лула, въобще не го интересува какво се случва. И кой е срещу мен? Той още не знае, че аз ще ги превзема. И той вика, заповядайте, аз си държа табелката Захари, ще чета, нали, терорист. И викам, искате ли, с моя английски, му викам, искате ли да го направя с арабски акцент? И той ме гледа, той нали надигва колата. Подозрително. Какво? Аз не си подозрително, който казва по-бързо, по-долу. И ме поглежда. Това въобще той, нали, не би му хрумнало, че бо някъде да се напъне с така тъпотия. Това ме поглежда и такъв не е необходимо. Нали? Аз това съм се повервал жестоко, нали, и с акцент. Моята представа за арабски акцент е изградена от истински лъжи, беше там. Има две изречения и въобще аз имам някаква си моя представа за арабски акцент и за английски изобщо. Но решавам, че ще му го дам с арабски акцент. Той вика, и аз на 100 бой с този арабски акцент. Така да мерси. И от всичките араби, с многото текстове, с многото дни, с многото такова, аз получавам ролята на Мохамед, който е последния арабин и има една реплика. И тя е, соча един с един пистолет и му викам оп. Да стане, бе. Толкова добър акцент. Както е, обаче получавам все пак, значи аз за ентусиазма и за старанието ме награждават с роля. Защото много други вече бяха, много други плакаха. Започваме да снимаме, цялата работа се снима в един самолет, който обаче е на земята, нали, по обясними причини. Нищо не сме си организирали. Аз съм асистент. И снимаме някаква нечовешката жега. 500 градуса, защото е в едно хале и те с някакви вентилатори, ама докато снимат не може с вентилаторите, камерите, ние сме там в тесничкото, самолета се играе, че има руски отбор по еди какво си, по арабски терористи, въобще много сме в самолета. И въздушния шериф, който ще ни кара теката, който между другото ме преби. Той беше някакъв непрофесионален актьор и мисли, че трябва да ме удря наистина. И той трябва само да ми отнеме пистолета с така пуф и аз да го пусна и да го отиграя. Няма, братче, бой. Изпотърпан, както и да е. Аз не бях тогава в положение да му кажа по-леко, че сега примерно да ги съм различен. Както и да е. Започваме там, ние снимаме, моя Мохамед след го убиват на втория ден. Аз съм първият там мъченик за вярата. И ме застрелват като куче на втория ден. Обаче сега, значи това всичко се развива във въздуха уж. И те не могат трупа на Мохамед да го изпърват. Той трябва да пътува с тях до финала. И, значи сега ще си направите сметка колко скъп актьор съм бил аз. След като те можеха да си позволят мене да ме държат като труп още 8-9 дена. И ме сложиха на една седалчица, така, и ме покриха с едно одяло. Значи там има масовки, могат да сложат чучело, нали, те могат да обаче те толкова са ми незначителни, че само ми фърлиха едно одяло и аз там си седа. И сега те снимат, нали, това е коридора на самолета си, представете, аз съм така на седалката и тук почват номера, които знам вече от старите актьори. Аз си лежа така и нали, да си пуснеш ръката, да ти я заснемат, защото на други ден пак ще снимат нещо от тая сцена, ако ти се вижда ръката. Аз постоянно съм в напрежение, че сега ще ми изпърват и ще си сложат чучело. И затова гледам трупа да пада, да се вижда ухо, нещо, за да може да континюит. Това е само една вметка, за да ви кажа как правят едни други, няма да им споменавам имената, защото са големи артисти, но снимат италиански филм
тук ги стрелят ги от упор. Значи те са клекнали така и те ги стрелят от тук в главата. Юлян и Вали. Веднага долу да ти помагам, видя. Да, и ги стрелят тук в главата и те малко преди разстрела разбират, че на другия ден пак ще се снимат това. Отгоре ще гледат труповете и каква си сцена. И нашите го стрелят ги тук в главата и нашите на умирането правят така. Аз си представи. Завърта се малко преди да умре героя, за да може да го види камерата и на другия ден им звънат, айде още едно. Така. И аз с тия моите номера, т.е. техните номера... Още един снимачен дел за жертва. И аз по същия начин тинейджера пускам ръце, тук разлях, има ли моп? Blue Magic моп. Продуктово позициониране, това сработа за 20 телешоп. Докъде стигнах? Да. И Мохамед, аз си снимам на 45 градуса жега под одялото и ми пука като шит. Въобще не ги интересува, аз съм си там. И аз си заснех, оправиха ми лятото тия хора, без никакъв махал. И сега, за финал, как снимаме турбуленция? Те не могат да разклатат самолета, очевидно. Затова с турбуленция се снима така, те клатат камерата. И там цялата сган и тя леко така се похваща. И това се организира от помощник режисьора, нали? Там те казват сега на камера, почвате леко така шейк, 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 шейк. И те леко така шейк, шейк. Само че нали, как се казва, тънкият момент е, че аз съм под одеяло. И аз изобщо не виждам другите как се клатат. И не мога да си сфера клатането. Аз искам да дам всичко от себе, защото хората си плащат. И имаше така, нали, начало. И тия клатат. И аз се клата отдолу, то ми смешно си се клата. И има така, аз не махам одялото, за да не ме обумат. И само се чува, стоп, трупа на Мохамед малко по-леко.